Чакай, че... И здравейте, ютубе! Ние ще си имаме PvP евент в Gameplay България. За втори път. Защото първият е мазен фейл. И сега ще гледате фармене на килове. Да. Аз имам Така, 1000. ние сме Джулюки, Девон 10 и Ендър Куки. Аре, И така. Ма те отвънка ли слагат честовете, бе? Да. И така гледаме Касли слага честовете. Като гледате колко хора има на PvP-то, въобще не ви събират. Почвайте кил. Без Соня, бъде там, не знам кой. Почва ти на трепти. Почваме айранките, майко. Така, първия потърпеш, умря. Така. Пич. За жалост ще умрете. Някакъв там нагони. Диркмен сега. Сега мерим сили с Диркмен. Някаква айранка ми се прави. Много се прави обаче. Много се вживяваш. И слушайте вживения Ендър Куки. Всички бият по мене. Аз по всички бия. След малко ще фармим още кило. Па те всички бъхтат. И така, ако може някой хелп, бъхта са се 100 мой. Кой? Та не умира. Точно не умира. Дай го точно. Yes, бил. Така. Момче, сега... Фитфул човек, колко е гаджет. Мартин 22 тим, да знаеш. Не бе, някакъв маципка тука. Оле, ще умра! Хелп! И така, този пичага умира. Сложи си бронки този пичага. И така, Девон 10 ще удра Джулю. Чака го ударих един път и той умря. Диркмен. Остава мой приятел. И обещит сега. Вей, някой пере, Джоли Локи. Какво? Вижте го къде бе. Виж ги за какво не умирате. Бой, чака с като шлеми ще на килни всичките момче. Така ще. Той е хак бе. Той е хак. Няма, не е хак. Не е хак, дай бой. Куп, легендарка ли ма? Бой. Искате ли да направим нещо, дето? Бой, дай го. Аре, то знам. Как да параш? Къде отиваш, момче? Напълно разписках всичко ти. Къде са? Къде, то ме. Какво парви на води?
гледате с сетове, картачка. Няма някакво така мечене. Да, сега така.